И ето, че дойде и моя ход. Да, хора, аз съм Алекс. Познат още като It's Alexio. Каналите на моя и на Axel A.K. Dojaz ще са в описанието. Така, аз поне съм на 11 години и аз ще правя клиповете, геймплей клиповете, докато той ще прави влогърските клипове. Често ще има клипове, в които играем примерно двамата игри, но рядко ще има когато правим двамата влогове. Така че да, надявам се канала ни да ви хареса. В момента имаме 29 абоната. Ще се надявам до година, може би някъде да стигнем много повече. Това ми е мечтата, да стигна доста абонати. Аз почнавам да се организирам и да се купувам много неща, примерно микрофон, слушалки, нов компютър, стойка за микрофон и така. Както казах, аз правя той прави влоговете, извинявайте, че се бъркам. Аз правя геймплей, той прави влогове. Аксел се казва, аз се казвам Алекс и ще разкарчим всички. Надявам се клиповете, които правим, да ви харесват, защото смятаме да правим често клипове. Може би ще уточним графика за напоследък. Може всъщност малко клипове да качваме, може примерно един клип да качваме, може два. Това зависи от времето. Така, надявам се първия ни клип да ви е харесал. Ще съм ви много благодарен, ако се абонирате, праснете един лайк, коментирате, кажете на другите приятели за нас и да, до скоро ще се видим в следващия клип. Или с него, или с мен. Да.